Помниш ли, как стопявахме леда? Помниш ли? И някой ден ме молиш. Това е песен на... Да, той има една... Ама остави си известие една песен. Съжалявам. Не, това е истинската песен. На ла минорци фана. Няма че не лади. Това се би имал мажор, срещу неговото изкане. Тя на Петя ще му изпеем. Аз ще на семейство. Изпеем една песен. Чакай да го направим. Айде провикна се пустият паса. Предупреди ли какво ще съм тук да ето? 3 марта. Опа на Гюрище. Айде ви идете и я доведете. Та Фрайна Поп Георгиева. Нито я колете, нито я бесете, и подире доведете я. Аз и да я питам и разпитам, кой ушиба ръка. Никой не пее с мен, защо така? Ние не сме секс. На арена Поп Не може да се мерим с тебе, Морен, къде отиде? Къде да го намерим? Морен. Сега ли ще учим на китара да свирим без? Не мога да намерим такова любение. Нищо не мога да намерим.